Honda представи пълната си електрифицирана гама днес в шоурума на Bull Traco Motors в столицата. Напълно нови попълненията в гамата на японската марка са ZR-V и електрическия ENY-1. Голямото чакане свърши и вярваме, че с изцяло обновената ни гама ще изненадаме приятно нашите клиенти. Своята премиера днес отбеляза и шестата генерация на порасналия до по-горен сегмент бестселър хибридният Honda CR-V. Малко по-рано на българския пазар дебютираха и фейслифтът на Jazz, както и новите поколения на Civic и HR-V, също хибриди. Днес цялата гама на Honda е електрифицирана. С новите си модели японският производител утвърждава плановете си до 2050 година да постигне пълна въглеродна неутралност, както и нулева смъртност при пътно-транспортни происшествия с автомобили Honda. Всички автомобили с пакет от системи за безопасност Honda Sensing още от базовото си ниво на оборудване.